Може да седите. Седнете, че да виждам по-добре. Това не е за всички има и просто. Сега ще изгубим от това. Така, тук няма микрофони, ще викаме, то е малко си. Скъпи приятели, много съм доволен. Без много да се каним, без много да обещаваме, успяхме да направим един тотален ремонт на това помещение, където знам се събират много пенсионери. И е тяхното, как да кажа, втори дом, който помни, защото ние снимаме и после показваме, защото оказа, че народа много бързо забравя. Но тук сме снимали, беше наистина крайка на сърцето пълна мизерия, знаете. Сега мисля, че и приятели да си поканите, и гости да си поканите е съвсем друго. И точно като кажа гости, съм много щастлив, че първото официално мероприятие мога да ви представя председател на предизборния щаб на политическа партия ГЕРБ, който е водач на листата в Търново, на листата в Благоевград, който 2 дена го гледам вчера, изперих, Шумен, днеска Павликени, Тръмбеш, от тук заминава Сандрово, какво да ви кажа, такъв график и въпреки всичко идваме от събрание на квартал Гара Бяла, където знаете, че строим един прекрасен храм след 30 години очакване. Той дойде да провери, защото и партията има ангажимент към този храм. И съм зареден от едно хубаво мероприятие и съм доволен, че тук пак след приятели мисля, че сме, да успеем очи в очи да се преборим за вашето доверие. Така че освен него обаче, тук е, има ли нужда от представяне, нашия съгражданин Пламен Нунев.
човек, който безброй пъти сме били заедно през миналата година и малко във всяко с нас във всяко едно начинание. Тук съм доволен, че въпреки представянето предната седмица на листата сега е още в по-пълен състав. Това са цялата листа на Русенска област. Ето е, Светлана Ангелова. Хората с безспорен авторитет в Русенска област и са тук очи в очи, както казах, да се борят за вашето доверие. Аз мога много да ви говоря, но едно нещо ще ви кажа. Най-важното е, че аз, тъй като знам какво е положението, господин Цветанов ще ви каже държавата какво нещо премина, аз си гледам моя бюджет и знам колко милиона ние върнахме по стари заеми, което аз въобще съм нямал никаква вина, но връщам и въпреки всичко мисля, че гара бяла, видяхте, че нещо в нашия град се промени. Тоест, взехме да заприличаме на град. Надеждата и ми се иска да ви кажа, аз без тия хора, без Пламен Нунев. Господин Цветанов си припомних едно нещо. Преди броени дни, когато на него главата му пушеше, защото знам как се редяха листи и как той отговаря за цяла България, 9:30 му пуснах един СМС, защото има голям проблем и викам, след това съжалих и докато го пусна и докато съжаля, ми върна СМС-а ела утре 7:30, в София бях и свършихме работа. Така че такъв човек е тук и затова доверието, ако съм изградил, а някой от вас имат с нея доверие преди да стана кмет, аз го чувствам като един вод на доверие за това, което трябва да се случва в Бяла. Тъй, че ако сте видели нещо, ако ми вярвате, начинът е да гласуваме на 26 номер 11, защото пред Бяла има много предизвикателства. Ако няма да ви говоря, новата гимназия, нова, 85-та година е почната да я строим. 85-та. Бяха ми казали, че завърша аз 11 клас. Сега се мечтая дъщеря ми да завърши там. Така че депото, много проблеми имаме, без помощ от тия хора не мога да ги решим. Сами ще имаме сили те да правим козметики и да връщаме на другарите борчове. Затова ви моля на 26-ти от душа, от сърце да подкрепите тия хора. Така че давам думата на Пламен Нунев. Анелия Нунева и тя беше с нас. Също знаете на наша... Знаете ли Анелия Нунева? Така че ето, Пламен Нунев има дума. Аз ще бъда съвсем кратък. Първо да ви благодаря, че сте тук. Второ, сутринта като тръгвах, мама е при мен на Русе и се обадих, че идвам тук да открием новия клуб, който кмета и с помощта на ГЕРБ сме направили. Разплака се, вика искам аз да викам, не може. Анелия от тук тръгна да я взема на Русе, да я връща и тя вече ще бъде в щаба на Анелия Нунева да помага за изборите. С разрешението на заместник председател на нашата партия искам всички да знаете, че голяма част от субсидията ние отделяме за малки деца, за болни деца, за надарени деца, помощ на възрастните хора. И за това ние отделихме от нашата субсидия да ви купим и да ви подарим този телевизор. Аз съм уверен, че ще получим пълна подкрепа на 26-та, защото за нас Бяла, Русенска област е кауза. Виждате как променяме нещата. И пътя, който направихме тук Бяла Копривец, никой не е повярвал. И спортните площадки, и детските площадки, това, което ще стане в парка, басейна, сега общината спечели проект за 180 000 лева и цялата административна спортна сграда до басейна ще бъде обновена. И месец май всички заедно ще открием това прекрасно спортно съоръжение. И неговия екип и с нашата подкрепа мислим за тоталното обновление на нашия град. Ами нали си, ако си помислите, ако на предните избори го бяхме подкрепили
как ще да изглежда нашия град. Много преобразен, но по-добре късно, отколкото никога. Приятели, нека да се мобилизираме до краен предел. Ние искаме да гарантираме европейското бъдеще на нашите деца. Нека да покажем, че политическа партия ГЕРБ е партия на народа, на хората. И за това аз не обещавам, аз поемам ангажимент с моите колеги зад мен да работим за Бяла, да работим за Русе и за цялата област. И съвсем скоро пътя Русе, Бяла, Търново, Свиленград да стане реалност. Благодаря. Искам да дам думата с особено задоволство на господин Цветан Цветанов, председател на партийния щаб за цяла България на ГЕРБ. Скъпи приятели, здравейте! Смятам, че това, което каза Митко и това, което каза Пламен, е много ясен знак какво можем да правим и сме доказали, че можем да успеем. Това, което каза Пламен, че ако бяхме направили правилният избор 2011 година, днес община Бяла ще да изглежда по друг начин с кмет Митко. Разбира се, че ние 2015 година постигнахме тази победа, така желана. И вие видяхте, че първата работа беше да се връщат тези задължения, които бяха натрупани. Но същевременно вие сте хора, които очаквате видими резултати, които да стигат до вас. Въпреки тежкото финансово състояние на общината, той направи максимални усилия, за да може действително да покаже и видими резултати и да стопява тази натрупана задлъжнялост към общината. Казвам го това, защото държавата и местната власт в общи линии начина на функциониране на управление почти по същия начин. Мащабите са малко по-различни и точно за това си спомням какво състояние оставихме държавата 2013 година, когато трябваше да се очертае действително устойчивото развитие на страната ни с икономически ръст. 2013-2014 година БСП и ДПС ни отдалечиха от единствения възможен път, това е европейски. Вие си спомняте, че една година имаше заграждение на българския парламент с сериозно полицейско присъствие. Да се осигуряват резервни ходове на премиера Орешарски. Да се фалира КТБ, за която правителството на Борисов платихме 3 милиарда и 700 милиона лева. Платихме 1 милиард и 200 за мариците задължения, които не бяха платени. Милиард за АЕЦ Белене по арбитражното дело. Скъпи приятели, това са 6 милиарда лева. 6 милиарда лева бяха разплатени и дефицита, който ни оставиха, беше 5,5%. Само да кажа, че 2016 година, след като бяха разплатени тези средства, за първи път имаме излишък от преди 8 години. За първи път имаме безработицата да е под 8%. За първи път имаме политика, която ни даде възможност да имаме икономически ръст 3,5%. И го казвам съвсем отговорно, защото това даде възможност от този излишък да се подпомогнат много български общини и да можем действително да бъдем част от решаването на тези проблеми. И днес, когато сме преди насрочените предсрочни парламентарни избори, нашата молба към вас е не да дойдем пред вас и да говорим обидно или агресивно за нашите политически опоненти. Защото всеки един от вас знае, че преди всичко един политик, както и в семейството, всеки иска да възпитава децата си и да търси единение по важните теми, които са било то семейните или държавните или общински. Нашата цел в тези избори е да може вие да направите информиран избор. Да направите правилният избор, но както каза Митко, да не забравяме това, което беше преди 2 години в управлението на държавата и това, което имаме днес. Разбира се, че нашият основен политически опонент това е БСП. И това, което и вчера госпожа Нинова на среща в Велико Търново е говорила обидни квалификации, агресивно към ГЕРБ. Не очаквайте това да направя днес пред вас. Защото аз, заставайки пред вас, знам каква отговорност носи и знам, че поведението на един политик трябва да бъде такова, че след като приключат изборите, политиците в българския парламент да могат да си говорят
и да обединяват усилията си за решаване на националните и на регионалните проблеми. Това, което ще направим, е да можем действително с управленската си програма да акцентираме основно върху образованието. Дуалното и професионалното образование, защото знаем, че вече проблема на България е не, че няма толкова много работни места, а проблема на България е, че няма квалифицирана работна ръка. И точно за това искаме да направим връзката между местна власт, бизнес, образование, за да може действително на база потребностите, спецификата на всеки един район. Един район има развит туризъм, друг район има развита икономика, друг район има развито земеделие. Да направим фокус на това обучение, за да може всяко едно дете, когато завърши средното си образование и стане пълнолетно, да има равен старт и да бъде конкурентоспособно на пазара. Това, което сме заложили в нашата управленска програма, да насочим усилия към ромите, които получават социални помощи, но децата им не ходят на детска градина или на училище. Искаме да направим с принудата, връзката между социалната помощ и задължението на родителя да гарантира, че детето му ще бъде образовано. Защото няма как да кажем, че ромите ги няма или трябва да се делим на някакъв етнически принцип. Многообразието, което имаме в страната ни, с различни етноси, с хора, които са от различна възраст, ние трябва да бъдем тези, които да сплотяваме, а не да разделяме. Защото за голямо съжаление всяка една предизборна кампания стига до там, когато има лъжи, когато се изричат по някой адрес и това, което води винаги до следващо разделение и противопоставяне на обществените нагласи на хората. Защото съм убеден, че и тук присъстващите, може би някои не са толкова убедени, че ще гласуват за ГЕРБ. Но ние днес сме тук с протегната ръка, за да кажем, че ние сме реалните решения за помощта, която ще дадем за Митко, за общината и за всички вас. Убеден съм, че когато някой се е колебал дали да гласува въобще или е имал намерение да гласува за друга партия, когато сяда на подобна среща, той ще има възможност да задава и въпроси. Защото, приятели, няма как да застане пред вас политик и да не иска да обещае, че ще увеличи пенсии, ще увеличи заплати. Само, че не е коректно и не е отговорно да застане политик и да казва, че ще се опрощават лихвите по кредити. Ще бъде безплатно здравеопазването. Ще дадем много пари за социални помощи и за социална политика. Защото когато ги казваш тези неща, трябва да кажеш откъде ще дойдат тези пари. А всяко едно семейство харчи парите, които изкарва, а не задлъжнява децата си да плащат тези версии. И точно за това политиката, която правиме, действително да има увеличаване на доходите и на пенсиите, но те да бъдат взаимно свързани с икономиката и създаването на нови работни места. Защото без икономика, без работещи хора, няма как да има повече пари в фондовете за пенсии, повече пари за образование и за здравеопазване. И точно това, което искаме да направим, е действително да насочим усилията си за Северозападна България. И това, което каза и Пламен Нунев, и Митко, и това, което аз съм поел като ангажимент, като водач на Великотърновския многомандателен избирателен район, защото само преди 1 час и половина бях в Павликени и в Полски Тръбеж. Поел съм ангажимент, че заедно с народните представители от Русенския многомандателен избирателен район и от Великотърновския ще търсим обединение, ще търсим подкрепата и на другите, които ще бъдат в българския парламент от другите партии, за да можем приоритетно да изградим скоростния път, който да бъде Русе, Велико Търново и Свиленград. И това ще стане факт, защото тази връзка, когато се вържиш с автомагистрала Хемус и с ЖП транспорта, който има в Горна Оряховица, тук може да стане действително един истински индустриален център, където да може да има бизнес, икономика и работни места. Повярвайте, с нощи, когато бях в Шумен, преди това бях в Смядово, най-голямото ми удовлетворение беше, че за един защитен център, който беше открит, жената, която е назначена за директор, кметицата е говорила с тази жена, която стана директор, 10 години и повече е работила в Гърция. Гледала е възрастни хора. Сега обаче видяла личната си професионална реализация
в Смядовска община и се е върнала, за да бъде при родителите си, да бъде със семейството си в България и да могат тук да живеят, защото те обичат родните си места. Много са българите, които излязаха извън пределите на страната. Може би и вашите деца, една част са тук, другите са в големия град или са извън пределите на страната. Искаме да направим политика, която действително да даде възможност и алтернатива те да се върнат. Това става обаче, когато създадем работните места. Само да ви кажа, че вече има толкова много предприятия, които и в момента се изграждат. Само в Шумен вчера има 3 предприятия, които се правят 1100 работни места ще бъдат назначени. В Велико Търново в момента се предвиждат още заводи, които се правят и предприятия за още 1500 човека. Това, което се прави в Хасковско и Димитровградско на база изградената магистрала Марица за 3000 човека. Искаме по този начин, когато създадем тези работни места, повярвайте, ще има повече приходи от данъците, които се плащат и да може действително да отговорим и на българските пенсионери с достойни пенсии. Това е, което искаме да направим и пред вас заставаме с високо дигната глава. Защото ако Митко не беше направил нищо за 2 години управление, повярвайте, че нямаше как да се случи и този обновен пенсионерски клуб, защото госпожа Колева, която ни посрещна само преди минути, тя каза, много сме благодарни за това, което се направи. И силното в политиката е не да делиш хората на наши и ваши, да ги делиш на партиен или на етнически принцип. И силата в Митко като кмет, че когато беше избрал за кмет на Бяла, той стана кмет на всички жители. Защото това, което е направил тук, този пенсионерски клуб, тук няма да бъдат хората разделени да влизат само тези, които гласуват за ГЕРБ, а тези, които гласуват за друг да не влизат. И смятам, че това трябва да бъде поведението на отговорните политици. И затова сме застанали пред вас, за да можем действително да въведем този модел на отношение в политическия живот, защото той веднага рефлектира върху сближаването и нормалното общуване между хората. Защото за голяма част политиците създадоха това разделение и хората започнаха да не си говорят заради политическите си различия. А ние искаме да бъдем заедно, защото България е силна, когато сме заедно и когато решаваме проблеми. България е част от силна и обединена Европа и ще се възползваме от европейската солидарност и помощта, която е влязла и тук в общината, защото знаем, че с тези финансови средства те искат да повишат жизнения стандарт и да има добър живот за всеки един. Разбира се, че една от темите, и това ни е спора с БСП Лява България, ние сме заложили ясни и реални решения за демографската криза. Защото в момента знаем, че трябва да се стимулира под една или друга форма тридетния модел. Тези семейства, които имат по 3 деца, да бъдат стимулирани под една или друга форма. Тези, които имат над 3 деца, те вече не трябва да получават тази финансова подкрепа, защото голяма част от ромското население, не осъзнавайки важността от това да бъдат достойни и грижовни родители поради ниския социален статус и това, че те станаха трайно безработни и живеят само на професията безработен със социалните фондове, първо да образуваме техните деца, да стимулираме тридетния модел и когато излиза един политик да говори за тридетен модел, за преодоляване на демографската криза, трябва да дава и своя личен пример. Аз го говоря, защото съм го дал този личен пример. Имам 3 прекрасни дъщери. Най-важното е, че те са в такава различна възраст. Най-голямата е 22 години, сега ще стане май месец. Средната е на 14, а най-малката е на 6. Но имам 3 прекрасни дъщери от една жена. Защото има някакво и викаме това от това 3 брака. Не, това е нещо, което сме го направили с моята съпруга. И това, което е изключително важно да се знае. Ние знаем и получихме необходимата информация, че има над 145 000 млади семейства, които имат проблеми и ние трябва да направим така, че инвитро процедурите, които семействата правят, да бъдат финансово обезпечени и колкото е необходимо да бъдат дадени пари.
Защото тези репродуктивни проблеми, които имат тези семейства, те имат нужда от деца, те желаят тези деца и ние сме длъжни да направим реалната стъпка за тези над 145 000 семейства. Представете ли си 145 000 деца да бъдат родени в България? Какво означава това за тези семейства, които действително ще могат да гледат своите деца и ще се грижат за тях? Само преди 2 дни, когато бях в Велико Търново, направихме една среща точно с семейства, които имаха репродуктивни проблеми и които чрез инвитро процедури вече имат или близнаци, или своите момченца или момичета. И трябва да ви кажа, че това, което ние сме направили като усилия, до сегашните 15 милиона, които дава държавата, тук е след Ангела, която участвала активно, за да може да се успява по-голям бюджет. Вече поема ангажимент, че тази процедура ще бъде финансово обезпечена от държавата, защото това са реалните стъпки, които трябва да направим. И, скъпи приятели, молбата ми към вас е: отидете и гласувайте. Тези, които са се колебали, надявам се, че с тази силна листа, която има политическа партия ГЕРБ, на първо място ние винаги сме изхождали от мотото: за да има резултат, избери местен човек. За да има обратната връзка, когато избирателите или респективно вие сте работодателите, които ще назначите народните представители, те трябва да бъдат свестни, известни и разпознаваеми. Защото когато идват, и както Пламен Нунев каза за майка му, каза за сестра му, каза за самия него, повярвайте, че той винаги в главата му е само Бяла и Русенска област. След които бяха до сега. Защото може ли да ми обясните как може да бъде загрижен един народен представител, който го пускат като парашутист, да оглави дадена листа? Той според вас ще работи ли за вас? Той първото, което е, че за първите 2-3 години той няма да може да научи общините и населените места. И трябва да ходи първо да учи кои са населените места, а отделно да се запознае през проблемите. Повярвайте, че той няма да се върне, а просто ще си седи там на жълтите павета и ще каже: мен ме избраха, като дойдат следващите избори, ако пак съм там или някъде друга да ме спуснат, тогава ще решавам проблема. Ние сме с реални хора, хора, които са се доказали, че работят, и повярвайте, че това, което Митко каза за вечерта, когато ми се обадил и когато ми е пуснал СМС-а, аз бях длъжен да му насроча среща и да се видим, да решим проблема. Защото той е поел ангажимент пред вас, когато сте го избирали, че ще работи за просперитета на Бяла и ще допринася за всяка една човешка съдба да бъде решен проблема. И точно за това направихме тази среща, защото отговорността на политиците е да работят за хората, и смятам, че с това присъствие, което правим днес, не е толкова за да минем поредната среща. Просто повярвайте, това е уважение и респект към вас. Се отделили от времето си, за да може да бъдете тук и да можем да си говорим. Искам да спра до тук, защото за мен е важно вие да заедете ваши въпроси, ако имате. Но ви уверявам, че това, което вие поставяте като въпрос и това, което ние ще направим, ще бъде само единствено от общ интерес за развитието на България и да живее България. Председателката да кажете. Уважаеми гости, благодаря ви за всичко. Благодаря ви за този хубав дом, който ние пенсионерите ще отделим от нашето време, за да дойдем, за да отдъхнем, да подказваме, да попеем и да поживеем. Благодаря още веднъж на ръководството на ГЕРБ, на ръководството на община Бяла в лицето на господин Славов и най-вече на господин Евгений Димитров. Течение на всички проблеми, свързани с този клуб. Благодаря ви още веднъж и успехи! Още един път, като слушах господин Цветанов, колко е прав за образованието, приоритет номер 1 за България на ГЕРБ. Защото един от най-важните проблеми, който се сблъскаме в нашата болница, знаете, нашата болница
Благодаря и на господин Нунев в предния мандат. Тотално оборудван. Сега и направихме най-модерното отопление на Балканския полуостров с термофорни помпи, който ходи знае колко е топло и приятно. Некъде преди вземахме от бойлера гореща вода, в краката на хората не могат да спят остуд. Но тая болница 50% от персонала, особено от средния персонал, медицинска сестри е в пенсионна и предпенсионна възраст. И точно няма ли образование, няма ли кадри, няма кой да има да работи в нашата болница. Градския транспорт, 50% от шофьорите е пенсионна възраст. И да сме най-богатата община, а ние не сме, в един момент няма да има кой да кара автобусите. Така че съм доволен, че господин Цветанов, господин Горанов идва тук и поема ангажименти към нашата община, зато и ви споменах и гимназията, са оценили колко е важно образованието. Затова сега тук един жест към вас. Предимно виждате младите хора, площадки, база, дай Боже, спортна зала някога да имаме, да може и вашите внуци, като си идват, да спортуват. Споменахме в гарата и агресията, иначе виждате какво става в училищата. Те нямат ни компютри, ни телефони и накрая отиват се сбиват в училището. Нямат условия за нищо. Тръгнали сме, работим, така че тия неща засягат и вас, защото ние говорим за вашите деца и вашите внуци. И правим всичко възможно, да носите го видели. Нещо друго, понеже казахме да го знаете сега. Община Бяла е една от първите. Има общини, дето не могат да се гледат в тях, морските общини, курортните общини с големи бюджети, но ние от есента безплатни детски градини за всички деца от всички населени места. Защото се направихме една сметка. Ние можем да решим тия 60-70 хиляди на година от такси, ще ги намерим. Знаете, дигнахме двойно и тройно, примерно, земеделските земи. Сега бяха на безценните на нашите земи. Но децата, защото и господин Цветанов ви каза, особено ромските деца, в Ждрановец, пълна градината, отиват, те не знаят български и отиват първокласници. Как да се интегрират? И меня да ме пуснат в една страна, без да знам една дума от тяхния език и аз няма се интегрирам. Сега ги хващаме от малки. Дигнах заплатата на преподавателката, защото никой не ще е от Ждрановец. Тук всички искат от Бяла, че на високи толкова да отидат. Дигнах високи заплата, жената се старае, втора учителка, да можем да ги учим. Не ви говоря да е безплатно само за ромчета. Много български семейства, като имат две деца, тия 80 лева на месец ще си купят обувки, дрехи за децата и за тях е голяма помощ. Това е истинска помощ, която стига до най-малко. Тъй, че го обявих в бюджета, ще сме община Първенец, безплатни детски градини. Дай Боже някой ваше внуче да има там и то да намаже. Така че това са знаци, че наистина ГЕРБ работи за хората и се борим за видими резултати. Така. Въпроси има ли? Всичко е ясно? Номер? Дара Бяла, голям. Дара Бяла? Горе да. Голяма подпиши карта. Който иска може да... Чакай, той ще може да подпиши. Да, подпиши карта. Некото сме забрали. Моля се. Сме постарели, ма добре. Се върнаха. Няма работа. Завършиха магистрата и няма работа. Що да ми я трачи? Колко парчета мога да издам наведнъж? Заповядайте. Да, една кметска банка. Благодаря. Един Мариан. Телевизия.
Хайде да тръгваме, Планка. Чао! Виждане, моето момиче! Страхотно, благодаря ти, миличко. Страхотна предупреждение. Човек трябва да го... Него ще го черпя аз специално. Да. Специално ще го черпя него. Хайде, довиждане. Чао.